Въглеродните квоти са рекет над хората. Средства за унищожение на икономиката на Европа. Въглеродният двуокис е полезен за природата. В момента въглеродният двуокис е на най-ниското ниво, откакто има планетата. Повтарям, най-ниското ниво. Ако намалее още, ще намалеят реколтите. Няма да има храна за хората. Ще намалее тревата. Няма да има храна за животните. Ще намалее фотосинтезиращия планктон в морето. Ще намалеят водораслите в морето. Ще намалеят и рибите. Големите дървета ще загинат. По-малките ще станат хилави. Ако въглеродният двуокис намаля още малко, ще настане тотален глад. Ще изчезнат 90% от животинските и растителни видове. Хората ще се бият за храна и ще се самоизяждат. Ще има канибализъм. Това е план на сатанистите. Затова мразят въглеродният двуокис. Защото е съединението на живота. Повтарям, въглеродният двуокис е съединението на живота. Без въглероден двуокис живот на планетата няма. Може би след цялата пропаганда, която чувате по медиите, думите ми ви звучат странно. Ами отворете учебника по биология от 5-ти клас. Всичко това се учеше в училищата, преди да започнат лъжите, преди да промият мозъците. Ако някой е толкова прост, че не вярва, направи следния опит. Сложете 2 саксии с цветя под 2 стъклени похлупака. Оставете ги на слънце. Поливайте ги редовно с еднакво количество вода. На едното растение не правете нищо друго. А под похлупака на второто изгаряйте по една църковна свещичка на седмица. Според вас какъв ще е резултата? Според Грета Тунберг какъв ще е резултата? Според соросоидите и сатанистите какъв ще е резултата? Според тях въглеродният двуокис е вреден и трябва да се намалява. Според науката, логиката и знанията ни е точно обратното. Първото растение ще загине. Ще загине от липса на въглероден двуокис. Другото не само, че ще оцелее, а и ще се развива идеално, защото ще има много въглероден двуокис. Виждате ли колко е лесно и елементарно да се обори малумната лъжа на соросоидите и сатанистите? Какво правят сега? Въвеждат въглеродни квоти. Къде отиват парите от тях? Отиват в сороските фондации и компании, които били уж за природата, уж били зелени, уж били екологични. А е точно обратното. Това са сатанински организации, които лъжат и искат да унищожат живота на Земята. И ние ще ги спонсорираме с парите си. Какво значи 500 лева на тон рекет? Това значи, че за 1 тон бензин ще трябва да платите допълнително 500 лева. Но за 1 тон газ ще платите 500 лева. Всичките цени ще се увеличат, дори и на храната. И икономиката на Европа ще загине, защото това е план само за Европа. В цял свят горят въглища, горят нефт и газ. Само в Европа не можело. Защото сме повярвали на лъжите на сатанистите и на пропагандата. И на плана за унищожение на Европа. Българи и европейци, време да се събудите и да се борите срещу тези, които искат да ни унищожат. Това е нашия общ враг. Споделете това видео, защото е важно и се присъединете към борбата ми. Преведете го на европейските езици и го пуснете при тяхните социални мрежи и го споделете на приятелите си там. Заедно ще се опитаме да спасим Европа и заедно ще спасим България. Какво ще стане, ако не ги спрем ли? За да поддържат лъжата си, сатанистите палят горски пожари навсякъде, за да вдигнат нивото на въглероден двуокис. Какво става от тези горски пожари? Във всяко дърво има 50% вода. Изгарят и милиарди тонове храсти, малки животинки. Изпарява се вода от земята при пожарите. Тази вода попада в атмосферата и тя създава парников ефект. Да, водните пари имат това свойство да връщат топлината от земята обратно, да я отразяват. Това поддържа лъжата за глобално затопляне. Това поддържа лъжата, че въглеродният двуокис се увеличава. Но къде отиват тези водни пари? Те се изсипват като огромни наводнения. И чрез харап наводненията стават точно над тези държави, които САЩ искат да унищожат. Най-вече Русия, Европа, Китай, арабските страни, които вече ги мразят. Тоест, използва се климатично оръжие. Какво става, като тази вода се изсипе и стане наводнение? Тя започва да тежи върху земната кора. Огромни сили на натиск. Тези сили изместват потоците на лавата и създават налягане от трилиони милиарди килопаскали на други места. Става разпукване на земната кора, става пропукване на земната кора и в пукнатините водата изчезва. Някъде става безводие. Някъде магмата се надига и изпълва тези пукнатини. Стават огромни вулкани.
както 4-километровия вулкан в Исландия. От това налягане и повишаване на нивото на магмата става по-голямо изпарение на вода и процесът се засилва. Започват вулкани по цялата Земя. Започват наводнения по цялата Земя. Става се мирен потоп. Сатанистите си играят с сили, които не могат да контролират. И си мислят, че бункерите им ще ги спасят. Да речеме Зукербърг си направи бункер на Хаваите. И си мисли, че ще се спаси. Какво ще стане в този бункер, като се вдигнат нивото на магмата? Зукербърг ще бъде сварен жив в бункера си. Ще бъде сготвен като охлю в черупката си. Така ще стане и с останалите сатанисти, които мислят, че ще се спасат в тези бункери. Какво ще стане след всемирния потоп? При стабилизирането нивото на водата ще спадне много. Ще изчезне водата от земята. Ще трябва да черпим вода от кладенци, които са 100, 200, 300 метра дълбоки. Огромно безводие и огромна суша. Ще изчезнат 99,99% от животинските видове. След време нещата ще се нормализират и оцелелите хора ще възстановят това, което могат. С запазено ДНК, с семена, чрез генно инженерство. След време ще се възстановят и нивата на водата. Всичко това е лошия сценарий. Ако спрем сатанистите днес, няма да го изживеем. Няма да го изживеят децата ни. Мислете, учете се и се борете, за да ни има.